Все пак, добро утро на всички, аз съм Георги и днес ще ви взема с мен Миха на пътешествие из Гърция. Ще ви взема с мен в Гърция. Днес е 24 май. Ще ходим на Солун и така. Не помня кога дойдохме на тази граница, но около час има, който сме чакали. И така, в момента съм поседнал, хапнал, защото просто съм на предела на силите си. Да че откъде съм взех някакви провизии. Сега запълня в хотел. Може ли някакъв само да не стигнем на плаж, в Офрин да стигнем. Ще видим. Така, да. Дойдохме в сферата. Просто тази остава. Чудесна е. Тази Гърция. Точно заради тази архитектура я обичам. Инфраструктурата е просто чудесна. Асфалт и павирани пешеходни улици. И тук магазинчета, аптека и всякакви такива работи. Ето това. Типично гръцко място, серия. Абсолютно това, което аз харесвам. Ето тук е павирана, така не е павирана. Някаква улица. Успях да го взема на 30 Център. Това е център. Очарован съм. Вършата нямаше нищо мъжко. Ето. Любимо. Всичко е любимо.
хотели, безкрайни. Тъпто е, че града не е намерен. Това е някаквата обстановка. Кипи живот, разхождаш се, барове отляво, отдясно, хубавите блокчета. Там улицата. Това е готино на това. Тук обаче стигнахме на нещо интересно. Не знам какво е това. Чак на музей на Мяза. То горе-долу свърши. Някакви джусове. Ето пекарна. Пекарна. Аз. Ого! Ти да видиш. Много интересен десерт. Не, то ще подна тук. Време разделно. На там. Какви експерименти си правя и аз? Типично по-кръцки. Улици за 10 тира, това за пътници, пешеходци. Много да. Ето набързо обиколихме централната част и се върнахме при тази църква при автомобил. Ето я седи. Страхотно. Хареса ми това град. Ето я истината. Намираме се на моя врата. Чудесно прозорко, не знам какво е по-смешно.
Това. Просто не е любимо. Чак ще ми звае. Най-хубавият курорт в Гърция, на който съм бил. Няма врасна. Макар и плоча да е малко тип камъни, чукавес. Е прекрасно морето. Малко е дълбоко, но е райско. Райско в буквален, в преносен смисъл. Си го разбирате. Та сега, какво беше плана? Плана беше сутринта тръгнал на раничко да отидем в Солун. Но за никакъв Солун не стигнахме. Стигнахме до Серес. Идохме тук, на плаж. И евентуално към 4-5 сега да се върнем за България. Но откриваме сезона тук в Гърция, но го продължавам все пак в Турция. Скоро ще има нов сезон. Скоро, юни месец, в Турция. То така, няма да издавам къде. И така официално вече открих сезон 2024. Студено е, доста студено. Миналата година бяхме се септември месец тук, водата беше тайна. Сега трябва да се свикне с това слънце. Браво. Ой, аз съм с часовника. Бързо трябва да се своя часовника, че ще замине той. Заедно с мен по телефона. Опа! И нагоре долу около час от последното. Защото няма да успя да влез до Пуско. В момента се насочваме за ядене, защото баците вече си кракор. Аз те знае, които някакъв на пазар. Но просто за сърце на това място. Искам да си хвана, искам тук, не искам да си хвана, не искам. Така малко да се проветри главата. Тук сме били за последните години. Сега е 5 месец. Бяхме 4 месеца. Значи 9 месеца. 9 месеца. За последни бяхме тук. И преди това последно бяхме преди около 5 години. Ако не и 7. Така. Аз всичко си го помня. Все едно съм си в къщи. Къщички, хотелчета, просто е приказно. Някакви паяци ме навезаха. 10 паяци не мога да разбера. Така, даже това е Амалия Румус. Не помня, аз даже съм ги гледала. Така. Така са тия китайските измишлотини. Вземи, спечели. Тия работи вечерно време отварят по принцип. И тук вече почва ресторантна част. И така. Това е гирусна порция.
планинарското ядене на тази видоспорция. Днес сме на брега на Егейското море. Да, водата както става ледено студено. Или просто аз съм място, в което не може да е твърдо студено. Вълни се появиха, което е малко лошо. Виждам как се вляза. Така, с плана да решим да отидем в Солун. Но в Солун не се получи. Отивахме се специално море. Получава това, вече трябва да станем в България. Така, чакам Серес. Този корона ако не за 5, за малко. 6 пъти не няма. Може и за 4 пъти малко. Това, което съм потърпяла и българската собствена вода, не помня името. Това. Айде, лятото. Правяха ми шорти, защото честно нямах шорти. Така. Следния курорт, който е по-туристически, така да кажа. Провалта, който, когато говорите Брасна в провалта, знаете, не се вори Слънчака, с улица. И така. За следващия сезон, първият сезон в този канал, който следва, за откритие, ще ви кажа поне къде ще планираме, в 5 звезден хотел. Аз казвам къде ще ходим, в хотел в 5 звезден. Кое е хотела, кое е мястото, ще разберете, към името. И така. А на нас така, току-що все пак тествах вода. Мисля, че още се личи. Средна хубавост, като за май месец даже бих казал, че е добра водата. Но като за мен е средна хубавост, защото аз не понасям явно студени води. Сега се уверих в това. Но пък хубавото на този курорт е водата е кристално чиста. Докато на Турция миналата година, като бяхме 7 дни в Кушадоса, първо, че водата беше мътна, а сме на същото Егейско море. Докато тук някак си е хубава, но гадното е, че наврасна водата все пак, в смисъл не водата, става много дълбоко. Още ти като влизаш още на 3 метра от брега, вече край вече се има дълбоко. Така. И така на паркинга на знам къде. Ще ви кажа чао. Благодаря ви, че бяхте с мен в това видео, в това приключение. И така, всеки месец. Защото скоро пак се обмисля, ходене наляво, надясно, напред-назад.